Дзак, село Долине. Днес сме празнично, 24 декември, с моят приятел от връх Ботев, Бат Дана, най-известният планинар в поне Пирин планина, най-известният. Днес ще си направим едно коледно по чаша вино, горе на панорамния ресторант, леко каране, лежерно, просто за релакса, за идеята да ни е хубаво, комфорта, гониме комфорта. Мъка няма изключвания, караме си на втори, трети режим, просто да ни е песен, деня трябва да е хубав, а на това хубаво слънчево време, в този припек на Огражден, трябва да се изкараме добре. Айде, Ваданка, след малко на ресторанта. Вече сме тук, на центъра на село Долине, пред нас жълтата сграда е ресторанта, панорамния. Ще видим къде ще седнем, или горе, или долу. Просто да хапнем нещо, да пиниме, да си релаксираме. Тук паркираме байковците. Айде, пич. Виж тук как са го направили, каква красота. А тук иначе беше просто една поляна, равна поляна и нямаше нищо. Сега тераски, камъчета, декорации най-различни. Красота. Затова ми харесва това село, защото всеки път е различно. Тук се вижда над село Гега, над село Чурилово, нагоре. Има още по хълмовете сняг. Където са по-усоящите места се задържа, но на местата като тук, както е на припек, няма изобщо сняг. Падне и до ден-два изчезва. Оставяме ги зверовете да почиват, пък ние скачваме горе. Айде, Бат Дана се погрижи за... На здраве! Трябва да има и такива дни да караме с релакса, разпускащи. Тук имаме баница с късмет, Бат Дана, по традиция. Избираш си късметчето какво ти е. Заради си търпение чакате учение. Айде, аз взимам това. Нова кола от гаража ще гледа по-хубава от тази на съседа. Добре, приятни изненади. Тия чаши се празнат, трябва да се пълнат. Салатката. Да ти и сладко, Бат Дана. Да кажем. Ето, да кажеш и гледай веднага. Зарежда ти камината постоянно с дърва. Хубаво, топличко на припек. Бат Дана, как се чувстваш? Направо нещо страшно, невероятно, си кажа. Как ще караш колело, бе? На този 1 литър вино. Радост за душата. Така е. Голямо спокойствие. Уют за душичката. То не е даже студено, бе, човек. Ти питаш как ще се обличем. Това е уникално времето. На байковците потегляме сега по традиционния маршрут Долине, село Вишлене. Бат Дана не го е карал, сега те първа ще видя какво е. Тук сега ще имаме някакво представление от Бат Дана. Значи, след като